Това беше... Ти! Колко пъти трябва да те убивам, момче? Вземи лапата! Не! Принцесо, времето ти изтече! Жасмин! Страшна идея! Не си играй с мен! Абу! Загадката се разплита бързо, момче! Сващаш ли? Едва почвам да загрявам! Смееш ли да се изправиш срещу мен, страхлива змия? Змия, така ли? Може би искаш да видиш каква аз змия мога да бъда! Значи там да се върти! Ти змията на очи! Сни друг глас! Джафар, Джафар, той е наш човек. Ако той не бие, е супер! Жасмин, дръж се! Малък глупчо! Мислиш, че ще надвиеш най-силното същество на Земята? Смачкай го, Джафар! Смачкай го като... Безджина, момче! Ти си нищо! Джинът? Джинът? Джинът е много по-могъщ от теб! Какво? Той ти даде силата и може да ти я вземе! Ал, какво говориш? Защо ме намесваш това? Признай си, Джафар! Все още си на второ място! Така е. Властта му е по-силна от моята. Но не за дълго. Момчета от Каченов, малко е гроби от боя. Повече с миски кружета. Третото ми желание. Искам да бъда най-могъщият джин! Добре, както наредите. Браво, Беал. Абсолютната сила! Какво направи? Говори ми се! Вселената е в моите ръце! Под контрол! Я не бързай, Джафар! А не забрави ли нещо? Искаше да бъдеш джин? Получи го! Какво? И всичко свързано с това! Не! Не! Феноменална космическа мощ! О, не! Помощ! Малка спретната къщурка. Ал, малкото ми гениче той.